Аре, Христос воскресе, Алекс! Аре, наистина воскресе. Все едно, търсех те от няколко дни, Зимбабве. Кажи ми, как мога да оцелее в крипто света? Света на криптото има само два вида хора. Едните хора са продаващите. Когато криптото пада, продаващите продават каквото имат, преди тотално да изгубят всичко. Втория вид хора са оцеляващите. Те, дори ако падне криптото до една стотинка, ще изчакат докато се е покачи отново. Технически те пак ще го продадат, което означава, че няма истински оцеляващи. Тогава ще стана оцеляващ. Сигурен ли си? Винаги ще пада цената и оцеляващите тогава тръгват. И в тази инфлация със сигурност няма да оцелееш много време. Истинските оцеляващи ще оцелеят до края на пролета. В твоя случай бих питал една армия от оцеляващи дали искат да се включат. Добре, хора, разбрахте ли плана? Дори ако цената падне до 5 лева, пак няма да продаваме. Разбрахте ли? Да. Добре, там горе ще е написано цената. И сега започва да пада. Майчице мила, стигна до 100. Аре да бягаме преди да падне! Добре, на нас ни пука дори ако падне на 50 000. Ако падне тогава на 50 000, тогава ще откачим. Разбрахте ли? Да. Да, вече стигна 50 000. Алекс, откажи се. Не. Ще изчакам още малко. Писта ми стана на 200. Аз губих на 20, ще бягам. Само най-силните остават. Добър опит. Аз оцелявам от 2016. Майчице ми 16 лева! Писта ми! Само аз и ти останахме биткоин. Голяма работа. Ти няма да оцелеш до 5 лева. Сега ще видим. До тук бях, ще ви продам. Малко късно. Какво? Ти...